Ние сега се прибираме в София, обаче има батио с батове отзад, само слушайте. Ще ти виж какво това. Какво за това? Сега ще го едитваш ли? Аз до сега едитвам едно видео, което ще излезе най-късно утре, още го едитвам. Но просто не мога, доснима ми се много този Roast Battle. Ако въобще нещо можете да чуете. Ако да си грозен беше престъпление, ще получиш в затвора до живот. Джабета го хвана. Те удари жестоко. Йоанна, къде е ростването, бе? Поиграхме от дядо! Ти знаеш ли, че това може да се мести кутията? Да, Може шейк. да се мести. Шейк. Мистер, преграхме от дядо. Дядо Адам. Батио с батал! Казвам, че ще го смажи със седалката. Ако Адам скочи в автобуса, целият автобус ще стане е такъв. Създаването на детства. Влязам в нас моя с съдястък пръст. Смажите си едно пръстче, бе. Причината за земетресението в Турция е защото Адам скочи. Знаеш ли, що има джип? Ти знаеш ли, що си такъв, бе? Защото Бог съм казал за тебе. Адам, знаеш ли, що има джип? Бог съм казал. Защото ти не се побираш в колите.